Здравейте! Поради продължителния период с опасно горещо време и температури днес с още около градус по-високи, вече в цялата страна обявено предупреждение от най-високата, трета степен, код червено, за особено опасно горещо време. Очакванията са за максимални стойности в повечето райони от 39 до 43 градуса. Ще бъде слънчево, със слаб в източните райони и по Черноморието умерен североизточен вятър. И на морския бряг ще бъде безоблачно с максимални температури от 32 до 35 градуса. Температурата на морската вода е около 26-27 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо. Добри условия за туризъм в планините. Слънчево с умерен вятър с посока от изток-северо-изток. Утре ще се задържи слънчево, но ще има и следобедни превалявания на места в северните и планинските райони. През следващите дни се очаква слабо захващане, ще има и валежи, придружени на места от гръмотевични бури и локални градушки. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.